Здравейте, приятели! Сега ще играем Майнкрафт. Ще играем също така и... ще играем... креатив. Просто ми е скучно на Survival. Това е първи епизод. Сега ще строим ферма на гладък свят. Супер гладък. Изчакайте малко само. Много ги мразя тия. Така че ще направя нормално, трудно, мирно. Много мразя, че всеки път имам села. Разбирате ли? Е това село. Сега не знам какво ще го правя, но до него да кажем ще правя фермата. Ето тук. Да кажем, че имам и село в този свят. Винаги на гладък свят на моят компютър, моята Майнкрафт, се появява село. Да знаете, сега ще строим. Първо сега ще строим, да кажем, какво ще строим, Вари? Не знам. Потовчетка ми е до мен. Само не знам първо какво да строим. Чакайте, че много щупих, защото съм свикнал повече игра на Survival и съм свикнал да се чупят по-трудно и по-дълго. И сега... да кажем, че това ще е кокошарник. Но трябва да си изберем и къща. Това ще направим в следващия епизод. Не. Сега... Да, равни са. И... Не е по-голям. Просто съм на про и затова те изглежда. Кучето ми лае, някой се прибира. Тук ще правим кокишарник. Кокишарник, yes. Ще правим кокишарник. Yes. Поне можеш ограда да сложиш, а не... Ще сложа спокойно. Защо ограда? Това е кокошарника вътре ще спът. Само, че не знам кои са яйцата за кокошките, така че ще отидем малко по-надалеч да изпробваме всички. Аз знам кои са. Сигурна ли си? Да. Добре, сега те или иначе. Ще... Покажи. Боже ги. Те или иначе. Покажи. Сега. Къде са яйцата? Там при мечовете. При мечовете. Сигурна ли си? Да. За при мечовете. Не са. По-различно от компютър. Къде си е? При брадвите. Ако не са... Ами къде са? Я там където са релсите. Рълс? На другото. Седих се. Там където е лавата. Да. Ето ги. Значи беше... Чакай, ти топиш. Размножаване на крипър, скелет, паяк, зомби, това го знам, слюз, гъст, зомби, ендерман. Това е селен зомби. Зомби. Това прасе зомби бе. Да. Пден, нещо си. Пещерен, да, нещо си. Никога не съм го виждал, но както и да е. Люспеница. Това не съм го чул. Пламък. Кокошка трябва да намерим. Някои са различни. Овца, крава. Това е бяло. Кокошка. Това е кокошката. Да, ето виж. Тук. Виж какво пише кокошка. Те ми изглеждат като на това. Така че няма да мога да го разпознаят, да знаете. Ето, да. Кокошки. Чи. Тръгвай си. Тук е пълно с овце, ама както и да е. Аз ще създам моя. Давай, яд. Няма да се приличи. Вратата да не избягат, де. Защо? Как ще избягат? Вратата, нали има дупчица? Кой да избяга?
Кокошките. Аз няма ги спомвам сега, спокойно. Що тази мисля, че сега? Може както и да е. И дано успеем. Между другото, Влади, гледай тук времето, когато стане към почти... Кажи ми когато стане 9 минути. Защото ми се едно съм спрял на пауза и половината съм го направил без вие хора да гледате. И аз съм го направил, няма съм забелязал, че е изтякло времето, за да пусна на ново клипа. Защото аз имам бандикам, но неплатената версия и ме разрешава да снимам само по 10 минути, да. Като стане на 9, тя да ми каже, за да може да съм готов да превключа клипът. Както ще обясня, както помните, тук, те и те, да, Не служи едно отгоре. И сега вратата. И да направиш кокошарника. Добре, врата. Да, не трябва да е по-скоро къщата ти. Не, аз ще избера някоя къща от селото. А кравите къде ще бъдат? Не трябва ли да има само една оградка? Това е кокошарник. Аре? Забравих, че се слиза с шифта. Защото аз обикновено на телефона играя. Имам канал на телефон. Пише се Венци 11. Каналът ми на телефонът. Името ми в YouTube е... Не, аз го промених на I am с главна. Главни I am главни букви и I am главно 3 малко 4. Просто ще го променя на Венци 11 хора. Името ми в YouTube е Венци 11. Това ми е геймърското име, ама I am 3A4, ами е на Майнкрафт името. Строя по-бавно и така за кеф. Не бързам за никъде. Защото тук-що си направих времето ми в YouTube за снимане на клип да е 15 минути. И нали следиш времето? Да, следя 8 минути вече. Добре. Оп, една дупчица да влезнем. Ще водиш вътре в кокошарника. Викам, какво свечи там? И аз не знам. Виж. Ами явно се бъгнало нещо, или нещо се е бъгнало. Вратата. Да, вратата може би. Служи факли. Сега. Омга. Се бъркам копчетата на мишката. Добре, следи времето задължително. Да. След малко ще стане 9. Добре, кажи ми. След 10 секунди. Добре. Ще успея да направя земята до... Не се влетай. Карай, ще успея да направя за 10... За 9. една минута ще успея да направя всичко. 9. Добре, бе, спокойно. Ще успея да направя всичко. Като спеш тогава. Да, ще спра на... Ще включа на евентар. И вие ще видите, че съм включил на евентар. Пак бъркам копчетата. Лоша работа на тук става. И имаше врата. И сега пак има. Добре. Някой кон да не влезне. Да влезе. Ще си имаме конче в кокошарника. Кокошките. Да изде кокошките. Добре. Хоп, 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 хоп. И включвам на евентар
И ще включа пак клипа и 50. И ето ме пак. И както гледате, тук правя... Не искам да се регисна. Мерси. О, има по-хубави врати за нещо като кокошарска врата. Да кажем. Така ще сложим нея. Не знам, повече ме радва като за кокошарска, не като за кокошарник врата, виж. Не отива ли повече? Да, повече отива. О, щупих я. Пак сбърках копчето. Затова в мене винаги трябва да си имам нещо, което... Добре, за сега. Ще сложим тук кокошките. Но първо факли. Не, тук кокошки, това е кокошарник. Не трябва да забравяме. А тук при мечевите, да. Няма ги, къде си, бе? Факличи. Факлите са... Също така е братовчетка ми, ако прецени, мога да и направя канал в YouTube. Защото тя още е малко, за да си направи сама и не знае как. И това е лошото. Но нищо. И това е World, в който ще играем. Ще снимам клипове. Някой път ще снимам клипове на Egg Wars и с такива други клипове. Да. И така. Колко кокошки първоначално? Да кажем 3, 4, 5, 6, 7. О, роди се една. 8, 9. Роди се една малка, между другото. Не видяхте ли? Ето е малката. Добре, 9. Но трябва да излезе... Да не излезнат с тебе. Няма спокойно. Аре, че и вечер да лягаш. Това много ме нерви, но както и да е. Това изглежда ли горе-долу като мрежа? Не. Ето това. Да, с това става. Номер чакай. Да. Не, няма да правя. Бъди с дървото. Не. Ще направя както на село кокошарника. С какво? Сега ще разбереш. Само трябва да го открия. Добре. Чакайте. Го открия. Спилите се, бе. И кажа, не може да се приспи толкова рано от тебе. Ето тук трябва да е. А тук проверявахме, майче. Тук проверявам. Абе, сега ще виждаш, забравихме името. Забравихме името, сега да знам само как изглежда. Кажи ми, да ти помогна. Едно черно. Майче го няма. Не мога да ти помогна. Я приема Тук е с всичките работи. Може би аз не го виждам. Добре. Не знам. Едно бе. Ако го намеря, ще покажа. Ако изобщо го има сега в Майнкрафт. Отъв майче го няма. Буа! Какво? Моля, няма го. Как ще го няма? Това е такова важно нещо. Омага. Това не е истина. Не е истина. Това е толкова важно нещо в Майнкрафт. И върши хубава работа. Всичко. Оф! Просто ще направим с... Омага. Ще направим с ето това.
Ето така. Да, става. Много хубаво. Нещо сега. Да, идеално е даже. Странно нещо. Това да използват за орехът. Да. А Влади, ако искаш, ще построи малко. Ако искаш, построи и ти. Аз не обичам чак толкова да играя на компютъра, колкото на телефон. И аз съм така, но Защото компютъра е по-трудно. няма възможност. Да ти кажа, по-лесно е на компютър. Все пак има мишка, всичко. По-лесно Ние пък. вкъщи нямам мишка, така че Еми, няма като да ще бъде. бъде вратата. Спокойно, бе. Аз ще влизам от друга врата. Кокошките хубавото е, че в Майнкрафт не могат да личат. Те не, че в реалния живот личат много, ама Не се може да ти наричат и то много. е на село. От село си е. Какво стана, бе? Моля ти са, не дие, бе. Ето е за... Какво стана тук сега? Какво стана, бе? Готово. Още един етаж. О, ужас. Малко ще... Ара! Не можеш да летиш. Мога, на креатив съм. А как се лети? А ето. Също. Трябва да натиснеш. Натисках 100 пъти, 2 пъти. Добре, така. Стига толкова. Редове нагоре. Тя са добре мисля, че. Значи, примерно сега вижте. Този епизод ще правим кокошарник. И нещо А пък следващия епизод, може и този епизод нещо друго. Може и на края на епизода да завършваме с една игра Skywars. само една обаче. Не се знае, Влади, нищо, защото не знаеш как се нервя на хакерчи. Скоро и аз май, че имал хак. Като гледам. Не искам съм измамник, ама аз го бия с Diamond меч, имам Diamond брони и той ме убива с килаурата. Добре, чакайте. Добре. Кокошки ще може да им отворя. О, имаме яйчеца. Yes. Добре, кокошки, поснима, ако обичаш. Мерси, че ми снесла яйчеца. Да, този епизод, освен кокошарник, Ще направим, може и... ще изберем къща от... Да. от... О, какво е червено небето. Прошу излезат. Няма спокойно. Какво е червено небето? Може ли да излезем тук една кокошка? Щом аз не мога, значи не мога. Я виж назад, колко е червено. След слънцето. Добре, виж. Тук няма нужда. Тук няма нужда от врата. Че да се влизат когато си искат. 6 яйца има. 2 бяха. Добре, ще им издълбая там за вода. И за храна. Да, знам. Не, спокойно те ядат. Няма да има нужда от храна. Така че...
И да, пак съм тук. И ти не гледаш. Пак съм тук. И братовчетка ми не гледаше. Ето, когато търсих да слагам за вода. Тогава... Къде е за водата? Не е много интересно. Онова, където правим мивки... Помниш ли? Мисля, че беше там при стята. Не знам. Ще проверим. Сега ще проверим. Къде? Не знам. Ай, кажи ми, че го няма и вече те убих. Не знам. Да, няма го. Да кажем, че го няма. Че е така. Да. От? Какви врати слагали вода? Готово. Пийте кокошки вода, ще ви сложа отвънка. Те се плуват във вода. О, има яйца отвънка. 7 яйца. Вместо кокошките са отвънка. От кой вода да имат? Също така е да имат повече място да излизат. Още яйца! О, вече ми омръзна. Какви сте вие, носачки? Опс. Какви са тия носачки, бе? Те златни яйца да усет. Само яйца. Вау! Айде сега къща да си избереш. О, ма гай, отвънка има яйца. Откъде са те? Явно други кокошки. Другите кокошки. И отвънка ли трябва да съберем тези яйца? Добре, не знам, ама аз ще си убия кокошката, която е отвънка. Ма те и овцете ще се по нещо. Се нищо ще прави. Бра, ще сложа брони за всеки случай. Защото мините, като ги знам, идват и почват. И почва да... Админите. И почват да те бият. То тук няма. И включват на survival, за да мога да умра. Няма. Има админи, могат да дойдат админите. Те могат да влезнат всяка... Не, тук майче не могат. В мой собствен свят не могат. Но има шанс. Не могат. Няма никакъв смисъл да идват. Но разбира какъв ще бъде смисъл да дойдат. Кой ще убивам с как тук? Кокошки ли? Но те обичат много. О, на един удар с даймонд меч, разбираш ли? Овцата на колко ще? Овцете ти... На един удар с даймонд меч. Овцете ти ядат... Ами че. Айде и другата. Ще ти ядат тревата. Да ядат. Добре, направихме кокошарникът. Сега отиваме да си изберем къща, в която да слагаме яйца. Всякакви работи. Масивен. Да, относно селените. Мисля да ги убия. Брихте са по-силни от овцете, бе. Аре, пичага. Задаймат ме, че ще бива, бе. Искаш да не умре. Ето е къщата, която си избирам аз. Моята любима къщичка. Добре, сега ще направим нещо, пичоги. Както каза един тапак в YouTube, който видях наскоро, който много ме дразни. И ще го напсувам с някой коментар. Добре, здравейте, пичоги. Аз се казва. Ети кой си забрави му името. И така. Здравейте, пичоги. И така, и той си говори, здравейте, пичоги, дара, разточа дара. И аз му се дразня. Само не съм написал лош коментар. Добре, тук ще да кажем хладилник. Хладилник.
Добре. Да, яйцата в хладилника задължително. Перата не ми трябва. Вода в хладилника. Вода за пиене. И мляко ще сложим в хладилника. Прясно мляко имаме. Добре. От вълна нямаме нужда също така. Вълната защо ни? От вълна нямаме нужда. Тук ли си? И така. Добре, я да пробваме нещо. Да кажем. Добре, не може така, да. Добре, тук ще... Да, това защо го сложих? Както и да е. Заименно легло. Знаеш ли какво? Бед. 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 Б-ед. Бед. Бед. Б. Е. Д. Бед. Бад. Не става, бе. Бед е легло. Да. Както и да е. Тук трябва да Пред цветята. е. Не пред цветята. Но е пред цветята. Ето го, пред цветята е. Как се казва ти не? Аз си мисля. Може да си мислиш всичко. Добре, сега. Стадионите няма. Не знам. Добре. Да. Второто нещо, което ще направим е да сложим... Ще сложим по-хубава врата. Много ясно. Защото аз няма кеф и някой да ме гледа. Примерно. Тинк. Пас бърках копчетата. Добре да знаете. Мисля, че ще трябва малко да поразширим къщичката, така да кажем. Смисъл да поразширим каштурката ни. Здравченци. Това познайте какво ще е, хора. Тераса. Каква тераса? Кухня. Тераса. Обичам да малко да кажем да променям къщата, да увеличавам. What? Каква е тази кухня? Няма нужда от толкова блокчета. Това е просто една кухня. Добре да седи. Само оценка. Добре. Готово. Още не. Две. Так. Идеално. Добре, имаме малко
Здравейте пак. Пуснах клипа на ново. What the fuck? Добре. Да, ето. Тук строим сега. Нали, почнахме да строим кухнята. И продължаваме да строим кухнята при пичоги. Шумам се. Пичоги. Добре. Малко съм зле заради лагенето. Съм малко по-бързо строен. Малко. Имам един мой приятел, който е много бързо в строенето. Той също има канал с един негов приятел. Пишат се Word Marcos Alex 66. Това е геймърското име на Word Marcos Alex 66. Неговото е на бързия ми приятел името. Другия е малко по-бавен ноубар. Иначе аз съм по-голям ноубар от него. Добре, аз съм по-голям ноубар от тях. Не сега, че ме лага, че и пак съм бърз достатъчно. Залагаш компютър. Добрахме единственото нещо. Сложим таван. Добре, трябваше малко по-високо. Добре. Всъщност селото доста ли помага? В смисъл, мога да си имам други къщи. Ганто е, че на компютър не може да се включват други хора към твой собствен свят. Е такъв, където примерно се открил село, пък на телефонът може, на компютърът не може. Влади, аз телефонът ли казах от началото? Значи на телефонът може, на компютърът не. Това е ганото. И ганото е, че от компютър на телефон не може. Щеше е супер яко. Но един ще да е супер ноубар. В сравнение с другия на компютъра. Защото на компютър е по-лесно. Зависи. Ако на един му е по-лесно на компютър и не на телефон, ще му е по-лесно на компютъра. На другия му е по-трудно на компютъра, не на телефон. Ще му е по-трудно, както и да е. Нали ме разбрахте? Добре. След като направим тази кухня, ще бъде край на този епизод. Другия епизод ще правим туалетна. Може и в този епизод да направим туалетната. Не се знае. Нищо. Сега да се оборудваме. Сега добре. Сложим топс. Тук ще сложим, да кажем, не, тук ще сложим чест. Тук две печки. Какво става? Тук е една мивка. Не може да се прави мивки.
Да кажем, няма слагаме тук. Да. Ще спра малко на пауза, защото ще хапна и ще се върна след малко. Здравейте, приятели, пак се върнах. Бях наядах се. Да направим кухнята и ще има време за туалетна. Както казах. туалетна, дигери. Не, няма да е тук туалетната. Няма да е тук. Какво става, бе? Добре. Кухня като кухня. Не, защо не си слагаш табелки, защото иначе няма да разпознаваш кой къде е. Да, наистина ще сложа табелки. Всеки път трябва да Само, че трябва да измислим къде ще туалетната и няма да имаме време, така че със сигурност утре ще правим. Аз пък утре, следващия епизод ще правим туалетната и нещо друго. Не знам какво. Между другото, направихме това. Пишете в коментарите кое да е следващото, да кажем, кое да е следващото нещо, което да строим. В смисъл от фермата. От фермата. Не е смисъл, не е примерно да строим училище, да кажете. конюшната. В смисъл, например, конюшната за овцете, конюшна ли, за овце ли, за кучелите ли. Решете нещо и кажете нещо, част от фермата. Разбирате ли? Това е, сега ще сложим табелки. Сигурно аз не ги виждам тия табелки или просто като говоря не знам какво правя. Не, те са при цветята. Дано. Да, ето ги. Да. Да кажем, че това го махаме. Това също. Тя да седят. О, тук забравя да сложа факли, между другото. Има само едничка. Нищо. Се пак свети. Не свети толкова. По-хубаво е да свети. Не, ето по-светло. Зори го на дървото, така е по-красиво. Да, наистина. Е, тука. Да. Между другото, ще направим нещо хубаво сега. Добре, чакай. Ако искаш, давай идеи. Ако искаш, спокойно. Аз ще кажа дали е хубава, ако са не... Табелките сложили. Сега ще ги слагам, чакай. Табелки. Да, и няма време явно. Имаме още една минута, за да... Да, ако има време. Ще сложим другите. Ще направим. Добре, кухня. Чакайте на български. Кухня. Кузня. Кухня. Кухня готова. Кузня. Добре. Сега просто трябва да намерим да има време. Изчакай спокойно. Трябва да има време. За какво? Не да сложа книги. Няма за баня, няма време. Просто не мога да си помисля за баня в момента. Там пред цветята. Книгите. Да. Няма ги. На кой са? Извините, ами следващия епизод ще сложим книгите и да, доскоро, ако ви хареса.
Ако ви е до скоро, ако ви е харесало, дайте палец нагоре и се абонирате за канала ми.